Международният танцов турнир Пловдив Древен и Вечен се проведе с помощта на сдружение Спорт за всички, мама, татко и аз, баба, дядо и внуче. Сладки изделия Аги 1, Парти клуб, сокове Витанея, торти Марти, брускети Марети, млечна компания Фибела Уейв, кубети, натурална козметика Рефан, шивашко ателие Роси и магазин за обувки и костюми за балет и танц Гришко. Здравейте в предаването на телевизия DCTV Танцува самодива. Продължаваме поредицата за международния танцов турнир Пловдив Древен и Вечен, който събра под тапетата стотици деца от България и Румъния. Както вече знаете добре, екипът на спортен клуб Самодива успя да създаде уникална атмосфера и прекрасни условия за максимално доброто представяне на участниците. Отнес започваме да ви показваме състезателите в стил Open. В този раздел бяха изиграни 39 изпълнения, много от които заслужено получиха награди. Останете с нас, за да видите участниците от категория Мини. Продължаваме с наградите за Open Style. Соло жени, категория Мини, трето място, Lady Bird, Roma Dance Girl. Thank you.
Мерида, The Grey Park, Dance Center, Galaxy. Движенията и музиката в стил Open произхождат от стари и нови приказки. Те разказват истории, пресъздават живи и запомнящи се образи. Оригиналните костюми и артистичността на изпълнителите са от ключово значение. Наричан още танцово шоу, този стил синтезира в себе си различни фрагменти от танцовото изкуство като цяло. Хореографията интегрира джаз, етнохарактерен и акробатичен танц или други стилове, които авторът е сметнал за необходими, за да бъде претадена неговата идея.
В стил Open свободно се комбинират и класически, и модерни техники. Липсата на ограничени от какъвто и да било характер го прави едно наистина обичано и приятно поле за изява и в същото време стилът дава възможност на всеки състезател да покаже най-доброто от себе си. И всичко казано до тук беше по един безапелационен начин доказано от мини-участниците в турнира Пловдив, Древен и Вечен. Open Style, Дума Прудио, категория мини. Трето място – The Dream of the Sea Man. Сборка клуб се подива. Художник один, домик имел и хвости, но он актрису любил. Thank you.
Open Style група категория мини. Първо място се присъжда на The Magic Picture, спортен клуб Самодива.
Свободата в стил Open породи зрелищен шоу-спектакъл, който прикова вниманието на всички зрители в зала Олимпиада в Пловдив. Изпълненията станаха истинска манифестация на разнообразни хореографии, музика и костюми. В края на предаването ще ви предложим и двете изпълнения в категория формация в стил Open, изпълнени от румънския спортен клуб Instinct Dance.
Вие гледахте Танцува само дива. Бъдете с нас и следващия брой, в който ще продължим с представенето на изпълненията в стил Open от турнира Пловдив, Древен и Вечен. До нови срещи! Международният танцов турнир Пловдив, Древен и Вечен се проведе с помощта на сдружение Спорт за всички, мама, татко и аз, баба, дядо и внуче. Сладки изделия Аги 1, Парти клуб, сокове Витанея, торти Марти, брускети Марети, млечна компания Фибела Уейв, кубети, натурална козметика Рефан, шивашко ателие Роси и магазин за обувки и костюми за балет и танц Гришко.